Невромантик е научно-фантастичен роман от 1984 г. на американо-канадския писател Уилям Гибсън. Това е едно от най-известните произведения в жанра киберпънк. Носител на наградите Хюго, Небюла и Филип Дик, което предизвиква цяло поколение читатели да преосмислят виждането си за технологиите и самите себе си. Като сюжетът на книгата се развива през призмата на най-добрият крадец на информация в киберпространството Кейс, който съвсем скоро ще се впусне в приключение, вдигащо залозите в целия литературен жанр. Уилям Гибсън е автор на научно-фантастични романи, наричан баща на кибер Пънка, чието ранни творби са футуристични истории за влиянието на кибернетиката и киберпространството върху човешката раса в бъдеще. А «Невромантик» е неговият първи роман, за който, както казват от The Wall Street Journal, е епична в мащаба си и блести като хром под пустинното слънце.